Още от малка искам близалка, ала попаднах на твоята бухалка. Бабо, завърнах се от училище мъчилище. Значи, гранушки, да ти се оплаквам. Тая по математика ми написа забележка само защото пръднах в час. Тъпък човек да не се отпусни. Сега от тебе искам да отидеш и да я набиеш с бухалката. И между другото имам шестица по биология. Аре, не се ли радваш поне малко за мен? Сигурно след този дълъг ден гранушка ми е сготвила нещо. Баба! Как не те е срам, бе, бабо? Сега за наказание ще слушаш песента на Лили Спаначкова. A few moments later. Ти си ми в главата, рататата. Търсиш си белята, рататата. Искаш да съм твоята секси лейди. То пък взе, че ти хареса. Ужас.